Елмър от Дейвид Макки. Превод Манол Пейков. Живееше някога стадо слонове. Млади слонове, стари слонове, слонове високи, дебели и слаби. Такива слонове, онакива слонове, най-разнообразни, но всичките щастливи. И всичките един и същ цвят. Освен Елмър, разбира се. Елмър беше различен. Елмър беше кариран. Той беше жълт и оранжев, и червен, и розов, и лилав, и син, и зелен, и черен, и бял. Елмър не беше с цвят на слон. Елмър радваше всички. Понякога се шегуваше с останалите слонове, а друг път те се шегуваха с него. Но почти винаги, когато някой се усмихваше дори мъничко, значи Елмър беше наблизо. Една нощ Елмър не можа да заспи от мислене. Мисълта, която не му даваше мира, бе, че е уморен да бъде различен. Кой изобщо е чувал за кариран слон? Разсъждаваше той. Нищо чудно, че ми се смеят. На сутринта, още преди стадото да се е събудило, той се измъкна тихичко и незабелязано. Докато вървеше из джунглата, Елмър срещаше други животни. Те казваха: „Добро утро, Елмър!“ При което Елмър се усмихваше и отвръщаше: „Добро утро!“ След като походи доста време, Елмър намери онова, което търсеше. Огромен храст. Огромен храст, отрупан с плодове в цвят на слон. Елмър го сграбчи и го разтърси така, че плодовете опадаха на земята. Когато земята се покри с плодчета, Елмър легна и се затъркаля напред-назад, първо насам, после натам, после пак насам, после взе един грозд и започна да се търка с него, докато целият се покри с плодов сок и по кожата му не остана никаква следа от жълто, оранжево, червено, розово, лилаво, синьо, зелено, черно или бяло. Когато приключи, Елмър изглеждаше като всеки друг слон. Сетне Елмър пое обратно към стадото. По пътя той отново мина покрай другите животни. Този път всяко от тях му казваше: „Добро утро, слоне!“ При което Елмър се усмихваше и отвръщаше: „Добро утро!“ доволен, че никой не го разпознава. Когато Елмър се върна при останалите слонове, всички стояха и мълчаха. И докато се пробиваше път към средата на стадото, никой не го забеляза. Мина известно време и Елмър почувства, че нещо не е наред. Но какво точно? Огледа се. Същата стара джунгла, същото старо и ясно небе, същия стар дъждовен облак, който ги навестяваше от време на време, същите стари слонове. Елмър им хвърли един поглед. Слоновете стояха съвсем неподвижно. Никога преди Елмър не ги беше виждал толкова сериозни. Колкото повече се взираше в сериозните, мълчаливи, неподвижни слонове, толкова повече го напушваше смях. Накрая не можа да се сдържи. Вдигна хобот и протръби с всичка сила: „Бу!“ Слоновете подскочиха и изпопадаха във всички посоки от изненада. „О, божичко мили!“ рекоха те, а после зърнаха Елмър, който се превиваше от смях. „Елмър!“ казаха. „Няма как да не е Елмър!“ Всички слонове се разсмяха. И се смяха толкова дълго, колкото друг път не им се беше случвало. Докато се смееха, дъждовният облак се изсипа върху тях, а когато дъждът обля Елмър, каретата му се видяха отново. Слоновете се смееха, а капките постепенно отмиваха боята, докато Елмър стана същият като преди. „О, Елмър!“ възкликна един от слоновете. „Ти винаги си бил голям шегобиец, но никога не си ни развеселявал чак толкова. Виж как бързо пролича кой си.“ „Хайде да празнуваме този ден всяка година“, каза друг.
Ще го наречем Елмаров ден. Всички ще се покриваме с шарки, а Елмар ще се пребоядисва в слонски цвят. Така и направиха. Един ден в годината всички слонове се нашарват от глава до пети и шестват из джунглата. И ако в този ден случайно видите слон с обикновен цвят, може да сте напълно сигурни, че това е Елмар.